А сега по темата ще разговаряме с Христо Господинов, преподавател по политически науки, който се присъединява към нас. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите! Господин Господинов, какви са ходовете на властта след излизането на Има такъв народ от коалицията? Нека първо да започне с това, че това не би трябвало да бъде никаква изненада за всички, които наблюдават последните няколко месеца процесите вътре в самата коалиция. Всъщност, ние виждахме колко трудно върви работата по някои точки. Виждахме как постоянно имаше напрежение вътре, които се потушаха в последния момент. Постоянно се говореше за червени линии, разделителни вътре в самата коалиция. Така че ходът на Станислав Трифонов беше абсолютно неизненадващ. Беше просто въпрос на време и всички очакваме да видим кога ще дойде това време. Какви са ходовете? От тук нататък ходовете пред самата коалиция са няколко. Както и вчера премиера Петков заяви да състави управление на малцинството, което, за съжаление, в България до сега не е имало такъв случай. В конфигурацията, както и политическата култура у нас, много трудно би се получил такъв тип управление. Втория ход е да се търси някаква нова форма на управление, някакъв нов формат на управление в рамките на този парламент. И, разбира се, третото е да се върви към предсрочени парламентарни избори и служебен кабинет. След като и се обявиха за правителство на малцинството, все пак има ли някакъв шанс такъв формат да просъществува и колко време би издържал той? Ами вижте, то не е трудно теоретично. За съжаление обаче аз не смятам, че това би се получило. Дори да имаме някакъв такъв тип правителство, то би работило доста трудно. Най-вече парламента ще затрудни голяма част от работата. Комисиите ще бъдат доста затруднени в работата си. Още повече заявката от тази сутрин и на господин Каримански от Има такъв народ, че всъщност те излизат в опозиция и че ще подкрепят само части от бюджета, а не целия бюджет, което на практика означава, че пред управляващата коалиция в момента седят много въпросителни, на които те към момента нямат отговори. Генералът Анасов малко по-рано днес обяви, че ще търсят начин да върнат Има такъв народ в управлението по една или друга форма, но аз лично към момента не виждам как това би се случило. Или ако се случи, ще бъде на цената на много тежки отстъпки, които, както едни, така и другите заявиха, че не биха приели към този момент. Ако вървим към предсрочни парламентарни избори, как ще изглежда ситуацията, след като не могат да се разберат в тази конфигурация? Ами, за съжаление, отново ни очаква един доста фрагментиран парламент. Не е изключено и да вървиме към още едни избори, но тук вече зависи от ситуацията, която ще се развива в близките няколко седмици. Аз лично не виждам как може да се състави, поне на този етап от изказванията на всички парламентарни групи, аз не виждам как може да се състави някакво солидно монолитно правителство, което да издържи поне така зимата и да минат кризите. Надявам се на така наистина това да се случи, но по-скоро аз не виждам как би се случило това да имаме така хомогенно правителство. А как ще се случат избори по време на криза, в която се намира? Ами, естествено, това ще бъде изключително тежко както за българската икономика, така за българските граждани. За съжаление, обаче, ние още от началото на това управление, може би живеем с идеята, че тези избори така или иначе ще дойдат. Може би въпрос на време е било, очаквало се да отминат няколко кризи. Ето виждате както конфликта в Европа, така инфлацията, натърпаха се доста кризи, които допълнително усложниха работата на този кабинет. Отделно цялата фрагментираност вътре в кабинета, четирите партии, четири различни идеологии, искания и така нататък. Така че това би довело до... Така че ние очаквахме този момент да се случи. В крайна сметка, евентуално едно бъдещо правителство, за мен би изглеждало отново по долу-горе същия начин, минимум поне с три партии в него. Христо Господинов, много ви благодаря за включването и за коментара, който направихте за нас тази сутрин. Благодаря и аз.